Снежанка ли е? Снимай. Те снимам. Той натиска и аз не мога да отворя, нали? Аз ще се снимам с това. И аз викам там само спец на края. Да, се снимам с това. Стига сте снимки, вече прекалявате. Ай, сега се ви Крисмас. Дайте да се наедем, тогава се снимаме. Айде, бе, айде, хапнем. Стига вече, айде. Подаръци ще има. Айде, да помни за 5 минути, това помни за години. Да, ари, да снимам за производителя и край. Айде. И правилно. Цяла година ще държи горе. И украса имате тук, там. Айде, замижавам. Ми последния момент. Усмивка. Така направо. Искам накрая да се снимате и с побански. Може и по безбански. Какво имаме камината, махне камера? Айде, че сме много Ще гладни. седне. Хайде, снимай сега питката. Сядай. Сядай. То това нас е важно да снимаш. Да ги сядай и ти къде ще сядаш? Ради, седни. Ради, сядай и ти. Сядаме. Седи, той не чупиш ти питката как трябва да е. Иска ти да чупиш. Не. Моля ти се. Аз съм гостин Иван Чачо. Не си. Аре, бе, деде, Айде, сега ли бабата е чупи? Чупи с тия се разправя. Абе, вземи иска децата ти да. Не Ти се е може. правил, ти ще правиш, айде. До година, като дойдете у нас, да виж на Да, предвид, правилно. тогава. Ради, идваш ли? Бабо, гледай към мен. Сега да се Последно. погороди. Последно, бабо, гледай. Дай да сложим. Браво. Бабче, ама не си нагласила, нали? Не, не, то път ще е. Чупи да се дава уреца на къщата, на животните и повече. Света погороди. На кои живот? На кучето? Ми да. На къщата. Дай да си ги сложа на иконата. На другото? Сега няма да мърдаш после. На Къде кое? ще вървиш сега? На кое? На къщата и на кое? На иконата. И на животните. На иконата на животните не се слагаме. Си измисляте къде. Чупи наред, де. Чакай да се Почнава си оттам. Сяда и тя знае какво ще прави. На 8 трябва да дадеш чупа на всичките, за да излезе. Сега на къща на Богородица, колкото на църква. Давай. Почваме на най-големе на църквата. Към на вярвачи. Най-голяма си ти. Айде, стига се разправим. От тя чупи пит. Искам паричката да се падне на татко. Нещо много големо такова направи. Заповядай, Дърто. Така ли се казва? Така ли заблъдваш? Види се. Мерси, бабушка. На 8 мотика ке прави такова. Има за още на половината, трябва да правиш 4 парчета. Разбираш ли? На теб. По-малки чупи. Вие питам на Кой е 4 следващия човека. го? Ради. Ради. Също да парпот въде. Ради. Ради. Вземи си го, Ради. Ради шишарката. Сега? Ваня. На Ваня. Иван. Не се чупи така. Мърдата. 8. Сега на В мен. средата кой? Сега на... Ма по-малки, майко. Не пак то това ще не е хляб. И още 3 ли? Така. На мен? Така ли сега? На мен и по-малко на мен. Няма нужда на мен. Как така? После Ами нас чакай да въртим. две готово. Има ли някой без? Момче. Няма без. Ай сега на половина. На Въобще яйца няма. Браво! Браво! Бащи е! Браво, браво. Мите, тя е щеркава човек. Айде, Гало. Чужо слон е става. За първ път паричката ни остава.